И така, хора, върнахме се с втори епизод. Втори актуален епизод, нали, първият е такова, дам да справя героя. И се върнахме в истинския свят и това е профета. Което и да се... It has been time shoot. О, пак не разбрах, какво взеха, мари. Wow. Oh yes, то пак флинта е за аргонианците. For the Argonians. Книжка. Още една книжка. Let's go. Daggerfall. О, ще те изконя. Fuck. Тя пригубва. О, може съм вече. Я. Той е 20. Къде сме сега? О, пускане направо в главния... верно, че вече напуска направо в главния град, но аз... искам да си да си говорим такова. Всъщност то къде ме кара да отида? Някъде на майка си путката. Аз искам да отида ето тук. На докърте. Да се върнем на Стартър Айланда и там да минем първо мисиите. Обаче това за някои хора е много голямо нещо, защото всички така няма свобода, който е Elder Scrolls, когато си ограничен да ще ходиш, ба стъпта. И да, тите са ба стъпте. Знам ли това? Ковро. Малко всичко лаги, но... Хората лагват, аз лагвам. Бавно зарежда нещата. Сори, ама... Дай шай. Черен. Чернилка. Смош макай. Не, строш макай. Не, строс макай. Включай. Аривет, зареждай по-бързо, майка ти да иба. И да, тук сме на Строс Макай и съм заклещен. О, това е сякаш най-големия остров. О, мале! Чакай, че съм се освободил, ама не, майкам да ебай, ти не можеш такова. Помагам да го направим малко... Какъв да го направим? Още мали един ход. Няма идея за който има да се подумам там. Я да видя решил къса империалски. Значи Shield Affinity, Touch, Condition и Red Diamond. Накрая. For the love of God.
спомени, които не съм изживял. И да, това е... Сякаш това е това, защото ми харесва да почваш един такъв светъл... Да, какво ти бе, какво скоро? За какво не ме зарежда? На какви малки графики съм? Нищо прилича пуша някакъв картоф. Аз така... Да, трябва да говоря с някакъв невидим. Невидима. Look at that, Lambor. You saved me! The three folks Майка ти ме are спаси. Bloody Captain Hel, the Screaming Mermaid. Bloody Bosek. Си. If by disagreed, the Screaming Mermaid. The Screaming Mermaid, ли? Blacksmith Station. DPT, Ultimate Champion. Come back. Canadian version. Голям е тук ти града. И такъв арабски. Кат! Фак, не мога да гледам. Това не е Elder Scrolls игра! Взех му червата. На пилото. Какъв съм гаден. Това ме яка влага. Кайф има, ще ми предна. Аз искам там да видя Imperial Style. Да, никъл. Imperial Style бой да мога кайф. Да видя. Ако апгрейдните. Айде. О, да. Това е много добър. Фари сега. Айде тя да ги такова да взимам малко материалчета. Тук не знам какво е. Нещо строите, нещо. Ще имам строите. Need a weapon? These red guards love swords, but I sell all varieties. Так, Бретон ли? Тук, нали, прича много повече не е елф, нали, Бретоните са полуелф, полухора, ама... Та си цял елф. Сега сме се отклонявали да отидем, само да трябва да... Кой е тази врата е? Сигурно за някакъв ще трябва да влезем там. Много Sky Shard. Айде да вземем по случай. Айде цвети. Mountain Flower. Как ги да ми нагод? Където и нещо е. Бело. То значи аз и без трябва да съм назад. Don't mind me. I'm just taking Sky Shard. И гледаш едно тук е той не е вътре. И да, хора, за малко ще спре епизода.